Ще направя този пластмасов детайл, който държи малкото колело, като ще го направя по-навътре с идеята, ето този болт, който играе ролята на държач на жилото, да участва в захващането на този пластмасов детайл към тази тръба. Така че в случая ще се опитам, използвайки файла, който беше за вилката, изтривайки всички елементи, които бяха вътре и давайки му ново име Plastic Palette 2, ще преместя ето тази повърхност в този долния край, като ще използвам отново крайната точка. Детайла ще го направя плътен от страната на колелото, а от другата страна ще направя някои отнемания, които ще ги погледна в картинката. Така че започвам с Plane Pad, давам му, че искам да го редактирам. И тук, където имам тази точка, ще я махна и ще отида ето тук и ще кажа, че искам да бъде в тази посока. И в същото време ще обърна посоката на нормалата, т.е. когато стартирам чертежа, той ще бъде от задната страна на този плейн. Така че тук ще стартирам нова скица, ще обърна изображението към себе си. Нулевата точка ми е точно в линията. Сега остава да отворя детайла, който беше с фрейм, за да видя каква тръба имам там. Тъй като искам да получа същия резултат. Фактически 17 на 32 и ето този радиус, искам да го видя. Видях размерите, този радиус е 1,5. Фактически ще направя ето този вътрешния контур, 17 на 32. И ще го направя навътре на около 50 мм. Така че връщам се в стартирания чертеж. Стартирам се една скица, избирам си правоъгълник, ще използвам ето този правоъгълник със средна точка. Така, ще го размеря преди да продължа. Казахме, че това ще бъде 32. Това ще бъде 17 и закръгление, само че точката ми не съм я хванал хубаво, трябва да кажа, че искам да ги хвана ето тази и тази точка, че съвпадат, не линията, а точката, или ще хвана ето тук Origin Point и ето тази точка и ще и накарам да съвпаднат. Явно не съм. Да. Намирам се някъде надолу. Ще трябва да се откажа от последното си задаване на размер. Ще хвана линията, ще хвана тази точка и ще кажа Pierce. Pierce е другия начин за задаване. Той е малко така, по-опасен. В смисъл, че когато изберете Pierce, това е като пиърсинг, като поставяне на някакъв, да кажем, някаква скоба, някакъв елемент върху кожата, да си направим пиърсинг. Фактически понякога тези връзки се чупят, така че трябва да бъдете внимателни, но казвам го повече, ако се получи дефект, да не се учудвате, но случват се рядко, не толкова често. Използвам радиус 1,5 на закръгление и от тук ще създам Extruded Boss, който обаче ще искам да тръгне в обратна посока нагоре. Първо да приключа с скетча, Extruded Boss не към мен, а в обратна посока и визуално ще се опитам да от тук отстрани да проследя на колко милиметра. Бях планирал около 50, мисля, че 40 е добре. Няма да правя никакви други неща. Сега, тук,
какво мога да направя? Мога да създам фьючер в тази равнина, която имам тук и да му направя Extruded Boss, съответно да му понаправя някои закръгления. Така че аз ще се възползвам от възможността да изобразявам в Right Plane, ето тук, и ще започна един нов скетч. За случая важното е, сега тук не забравяйте, че това влизаше вътре в трабата. Другото ще трябва да опре по трабата, която беше с дебелина 3 мм. Сега тук има един малък ръб, т.е. получава се един ъгъл ето в тази точка. Сега дали бих желал да получа същия резултат, може би ще се опитам да го направя с линия. Като в случая ще използвам ето тази точка, за да тя да ми играе ролята на симетрична. Като тръгвам в тази посока, с последствие ще кажа ръбовете да съвпаднат. Сега малко ще се отдалича дори. Ето така. Отивам в ето тази посока. Ще се придвижвам доста нататък до момента, в който достигна ето до тук. Ще кажа на ето тези две линии да бъдат колиниални. И другото нещо, което ще направя, е да хвана ето този ръб и отново да кажа да бъдат колиниални. Тук ще имаме някаква перпендикулярност, която работи. Тук също ще задам някаква перпендикулярност. Така, това е, ще бъде хоризонтално. Като от тук ще се опитам, даже не е много хоризонтално, а леко е нагоре, значи не трябва да работи по този начин. Сега нарочно правя този ъгъл малко по-голям и настрани да отиде, за да мога да покрия нещата. Сега тук ще кажа, че тези две линии са и еднакви и ще задам после от тук до тук 3 мм отстояние, за да може, тъй като в момента размера тук е малко по-голям. Така. Не съм задал този. Задал съм някаква котва, която тук имам някаква котва. Вместо да натисна равно, съм натиснал котва. Да. Така. Сега вече нещата тук са по-добре. Опитвам се да правя нещата да са успоредни. Ще изнеса още малко тук. И ще уразмеря ето този ъгъл. Нека да бъде 30 градуса. Тази дължина ще задам също 30. Тук може би е хубаво да кажа, че тази линия и тази линия са равни. И тук имам малко разлика, но в последствие ще кажем, че нещата са окей. 20 градуса зададох. Сега ще задам едно закръгление, за да стигна някъде до тук. Ще използвам филет. Това е голям филет. Някъде може би 5 мм. Няма да може да, т.е. не трябва да бъде много остро, за да не се удари човека, който ще ползва изделието, да не се удари съответно крака в острия ръб. Сега ще направя едно повдигане, един екструд бос. Като широчината на този Extrude Boss, първо ще кажа да бъде Middle Plane. И понеже имах трабата 20 на 35, ще го направя размера
35, не 40. Така. Имам го от двете страни. Но много отиде. Сега. Да. Ще трябва да го поправя. Не 35, а middle plane. 20 трябваше го направя. Така. И тук бих могъл да направя някои закръгления. Примерно мога да посоча този ръб и да поискам закръгления в рамките на... Нека да бъде в 1 мм. Същото ще го направя и от другата страна. Съответно, ще задам материал отново. Ще използвам черен цвят гума, въпреки че може би трябва някаква пластмаса да задам черна. В момента повече държа цвета да оправя. И следващото нещо, което е важно, да определя къде е мястото за хващане на колелото. Като тук обаче ще съобразя, че ще сложа някакъв лагер и ще направя гнездо. Като гнездото ще бъде направено последния начин. Първо ще използвам различен начин на визуализиране. В случая ще визуализирам ето по този начин. Ще застана срещу картинката. И може би трябваше да си направя един отвор и това е по-добрия вариант. Редактирам скицата. Ще направя един малък отвор ето тук. Като ще се опитам да го сложа в средата на това колело. И ще трябва да го размеря. Размера ще го направя възможно ето така на 18.5. Ще направя един малък отвор. Другото нещо, което ще кажа, че този отвор съвпада с центъра. Само че трябва да изляза от размеряването. Да кажа, че съвпадат. И ще дам един радиус. Това е на уста, която ще държи. Да кажем 8.2 ще направя този отвор. И когато приключа, ще имам малки отвор, а сега ще създам и по-големия, който е за лагера. Ще потърся лагера на по-късен етап, когато сглобявам. В случая по-важното е да направя гнездото за самия лагер, като дълбочината на лагера ще я задам 10 мм. Даже може би и по-малка, тъй като тук се получи по-малка дебелина, но ако е необходимо на по-късен етап ще преправя и тази дебелина евентуално и всички останали. Така че ще направя една нова скица, която ще направя като една окръжност и ще приема, че лагера ми е с някаква широчина около 25 мм. По принцип лагерите вървят през 5 мм на външната гривна. По-късно ще потърсим такъв лагер в инструментите. Ще направя едно отнемане в рамките на, кажем, на 12 мм. Само че не знам. Виждам картината. 12 е твърде много. Може би подминавам. Да, това беше 20, значи трябва да го направя по-малък. Сега ще видим колко е. Да, 12 е много. Може би 8 мм. За да можем да получим... Да, остана някакъв материал тук в тази зона. Ще направя спрямо равнината Right, ще направя мира на този кът. Тъй като на по-късен етап, ако се наложи, ще мога да използвам
промяната само от едната страна. Имам този детайл, който се нарича Plastic Power 2. Ами следващата стъпка е да правя някои от другите детайли. Може би ето този пластмасов детайл. Нека да го огледаме, да видим някои от снимките, които имам отстрани. Дали видимостта е достатъчно ясна, но тази гледна точка не е много. Да, ето тук можем да кажем, че този пластмасов детайл заобикаля тръбата. Виждате как е хваната от другата страна колелото. Фактически колелото, лагерът е в колелото, а тук нямаме нищо. Така че бих могъл сега да поправя този детайл. И освен ето тази кривина, имаме още една кривина в другата посока, която бих могъл да направя, отивайки в самия детайл. Разбрахме, че нямаме това захващане, така че ще го изтрия заедно с мирера. Така, сега, преди да направя този филет, ще го потисна и ще се опитам да направя, ето тук едно закръгление. Според мен най-лесният начин е да застана в топ плейн и да стартирам скица, като в случая ще направя един инструмент, с който ще отрежа ето това нещо. Най-лесно е да си стартирам една осева линия, като да дойде до ето до тук. След това да конвертирам ето този ръб и ето този. Така. Сега ще хвана този край и ще го преместя тук. Не ми е пусна, но това няма никакво значение. Ще направя една дъга. Съответно ще кажа, че тази дъга и тази линия са тангенциални. Също ще направим и тук. Ще удължа ето тази. Ще примахна излишния материал и ще уразмеря. Най-добрият вариант ще бъде да уразмеря този радиус. Примерно ще го направя по-малък, да кажем 7 мм. И с този инструмент ще отрежем ще го обърна в другата посока, тъй като нямаме, и ще използвам Throw All. Съответно ще направя огледално копие вече на този елемент, като ще се опитам да преместя по-надолу филета. Но нека да го направя чрез мирър на скицата. И сега ще стартирам филет. Виждате, че тук се прибра. Изглежда горе-долу добре. Съответно, тук ще направя място за главата на болта. Ето виждате главата на болта как е влезнала навътре. И съответно ще направя ето тези отвори. Като главата на болта ще бъде с някакъв радиус, да кажем, около 10-12 мм. По-късно, ако е необходимо, ще го променим. Така, с този радиус ще отнемем, кажем, 12 мм. Съответно ще направя един правоъгълник. Като за целта ще използвам ето тази възможност да посоча централна точка и две точки настрани. Така.
Начертах си правоъгълника, сега ще го завъртя. Ще му кажа, че е успорен на ето този ръб и тази страна са успоредни. Съответно ще кажа, че тази и тази страна са равни. Ще задам някакъв размер на, кажем, 28 мм. Съответно ще направя, обаче 28 ми се струва много, нека да бъде 20. И да погледна пак изображението. Не, по-голямо е. Така, 24. Тези избори, които правя, по принцип са, така, може да се каже, че избирам визуално да изглеждат нещата окей. Сега ще си направя една осева линия, която ще използвам първо да създам, ето тук едно ребро. Съответно ще трябва да направя един офсет на тази окръжност в рамките на, кажем, на 3 мм. Тъй като вътрешната част ще отнемам и тук ще правя, но тези 3 мм ми изглеждат много. Правим на 2. Така. Избирам си една линия, която ще бъде ето тук. Ще направя огледално копие прямо тази ос. Сори. Не консидент, а трябваше да направя mirror. Така. Ще задам ето тази, това разстояние в рамките на 4 мм е добре. След това това нещо ще му направя един, още докато съм скицата, ще му направя един кръгов масив. Съответно от тук ще изтрия тази точка и ще посоча ето тази. 4 броя са напълно достатъчни и ще трябва да кажа, че тази и тази са полиниални. Съответно ще кажа, че и тези двете са полиниални. Сега тук има, трябва да примахна материала. Точка ми излезе на страни, ще кажа, че искам да съвпада. Ето така. И сега ще направя един екструден кът в рамките на около 4 мм. Направих място за главата на болта. Ако в последствие, когато вземем болта и установим, че нещо не е наред, ще го направим този болт. Така, това е грубо казано втората пластмасова част след тази, която направихме, и сега ще направя дръжките, като ще се опитам да използвам така наречените guidelines. По принцип guidelines работят с екструд, работят и с loft и с sweep, т.е. работят с ето тези команди. Дори когато ги стартирате, те имат специална графа за guidelines. Като с guidelines ще се опитам да очертая външния контур на дръжките. Възможно е да не ми се получи много добре, но нека да приемем. Фактически аз ще се опитам първо дръжката да я направя до ето тук. Това отнемане, което виждате, то се е получило в последствие, когато е рязано. Сега ще се приближим към дръжките. Ето тук, когато е направено това прорязване заради жилото и заради самата спирачка да може да се натисне. Съответно, тук е мястото, откъдето се завива тази пластмасова дръжка към самия детайл.
Така че аз ще се опитам да направя със Swift от тук до тук, да направя този детайл, като съответно ще направя един прав участък, който ще стигне до тук, и след това ще имам едно закръгление и ще се опитам да създам своите детайли. Сега, ако си спомняте, тази тръба направих една специфична форма. Тук обаче забелязвам, че тази форма е преминала в квадратна заради пластмасовия детайл и фактически предполагам, че ето този минималния размер определя този размер, така че ще трябва да се съобразим и с него. В тази връзка връщам се в ето тук, където имах моят детайл, който създадох, записвам го и съответно казвам Save As, за да направя дръжката. Ще го наименувам Part Plastic Part 3. Ще изтрия всички неща, които са свързани с този парт детайл, който създадохме. Фактически ще преместя, ще създам ето в този ръб този плен, ще го преместя ето тук и съответно ще създам втори плен, който ще бъде ето на това място, като ще оформя някакъв правоъгълник. Някои от нещата малко ще импровизирам, но сега искам само да ви покажа как ще направя чрез Swift ето това завъртане и стигането до тук. А от тук нататък ще направя отново с Swift или с Loft. Ще преценя на момента, за да получа самите дръжки. Като дръжките ще ги огледаме какво представляват. Имат и кръгла част и тук е създадено едно ребро от двете страни, което позволява ръката да не се преплъзва, когато е оставена отгоре. Така че сега ще се опитам да направя тази част, като тук ще оформя една правоъгълна част с по-малък размер. Впоследствие ще редактирам, ако е необходимо. Сега ще го направя повече визуално в този чертеж, който имаме. Така, продължавам да работя с скиците, които направих в началото. Ще преместя тази равнина ето тук в тази точка. Сега тук имам някаква скица, която ще изтрия и нея, тъй като има опасност да сгреша по някое време. Премахвам тази точка, премахвам и тази линия и посочвам ето тази линия и ето тази точка. Като съответно отново ще обърна нормалата да бъде отгоре, тъй като искам да рисувам в тази посока. Следващото нещо, което ще направя, е да добавя още един плейн, който да го докарам до ето тук. И след това ще трябва да създам един плейн, който е успореден на, предполагам, не на фронт, мисля, че беше, да, на фронт. Така че сега ще създам още един плейн, който е успореден на плейн 5, като ще се опитам визуално да доведа този плейн, който в случай ще бъде с някакъв следващ номер. Така, това приемам, че е окей. След това ще създам един плейн, който ще отиде, ще бъде успореден на фронт и ще отиде ето тук, като за целта отново използвам ето този начин, само че ще го направя в обратна посока и отново ще се опитам да го заведа. Само че не така, трябваше ето тук отстрани. Така, можем да кажем, че нещата са почти окей, може би с 5 мм по-малко. Да. Имаме тези два плейна. Можем да използваме Right Plane, за да създадем елементи в него. Тук ще създам една окръжност или първо ще създам пътя в Right Plane. Стартирам скица в Right Plane.
отиваме до тук. Ще имам първо една линия. Сега тук е хубаво линията ми да започне някъде от тази. Така, перпендикулярна. Така, след това ще имаме една дъга. Ще трябва да преместя. Вижда се визуално, че трябва да преместя. Ще използвам ето, с тангента ще тръгна. Така. Тук малко отново визуално ще я настроя. И още една линия, която ще тръгне хоризонтално. И ще стигне до ето тук. Сега ще е необходимо малко да оразмерявам. По принцип ще хвана тази точка и ще кажа да, тя ето съвпада с тази равнина. Това е добре. Но ще трябва по някакъв начин да оразмеря самата точка спрямо плейна или поне спрямо нулевата точка, която имаме. Другия вариант е да кажа, че тази точка е фиксирана. Съответно тази линия и този плейн, само да погледна, нямам. Така, нямам възможност да използвам самата равнина. Така че всичко ще го правя с вече от прямо ето тази точка. Ще прекарам една вертикална линия. Ще й кажа, че искам да съвпада с ето тази. И след това ще оразмерявам. Примерно първо ще оразмеря тази линия. Нека да бъде на 94 мм. Тук ще сляза малко надолу. Няма да поправям равнините. Ще го кажа, че това е на 14 градуса и съответно ще задам тук един радиус около 20 мм. Така. Сега ако е се мести, да, тук ние не съм постигнал тангенциалност, ще трябва да го задам. И имам линията, която ще играе формообразуваща. След това ще трябва да създам самите детайли, които ще участват в примерно мога да ги сложа в ето тези точки, да направя равнина в тази точка и в тази точка да направя равнина. По този начин мога да създам било то чрез Loft или чрез Sweep, в случая ще използвам Sweep, мога да създам 4 различни елемента, които да участват в създаването на този детайл. Създадох първо пътя. Следващото нещо, което ще направя, е да създам детайлите, които ще участват в самата скица. Сега посочвам тази равнина. Сега тук имам видима ето тази равнина. Аха, това е картинката ми. Ще трябва да внимавам да ни я посочвам. Сега гледам поддръжката и ще направя един правоъгълник с не много големи размери в тази посока, като ще използвам само че ще трябва да скрия Sketchpad за момент. Ето ми е точката, която е, в която ще създам правоъгълника. Ще посоча ето тази равнина. Ще стартирам ето така. Ще го размеря тук с някакъв много малък размер. Спомням си, че беше стигнал до 10-12 мм, да кажем 10 мм. Тук ще задам около 25 мм. По накъсен етап ще се опитам да променя нещата. Сега тук имам някакво хващане на нулевата точка, което
не ме устройва, искам да го сложа ето тук. Тази точка. Много странно се получи. Да направя закръгление с по-малък радиус. Некъде е това. Имал съм в началото захваната ето тази линия и тя се опита да също да участва в закръгленията. Хайде, няма, ще създам само начална и крайна точка, пък после ви ще разберете какво съм имал. По принцип мога да се вкарат и в тази точка, но ще падне голяма игра. Така че сега ще изляза от скицата. Само че филията трябва да приключа. Ще скрия тази равнина да ни е видима. Ще остане само ето тази. Тук ще създам една окръжност. Която ще бъде с размери около 18-20 мм, нека да бъде 20. Така, и сега трябва да кажа, че тази съвпадат. След като съм готов с тези елементи, ще си скрия тази и ще си покажа Sketch 5, която беше с горе-долу поглеждам. Кръгчето съм го поцелял, може би малко по-малко. Като ако направя фактически исках със sweep, ама няма да стане. Трябва да направя да използвам първо ще пробвам с Swift. Не, с Swift няма да стане, с Loft трябва да стане. Като за да направя Loft ще трябва да посоча примерно ето тази и ето тази повърхност, като в този случай имам директно отиване към самата повърхност. Сега тук понеже не съм си изчертал Guidelines Curve, ще го направя сега. Така че тук се получи ето този ефект. Да, тук трябва да направим, отдолу трябва да ми бъде малко по-голям елемента, но преди да го направя това нещо, ще направя Guidelines Curve. Сега, какво е важно? Не, трябва да поправя този, който е долу, защото той ще участва. Така, ще трябва да го направя почти може би 40 мм. Още малко ще го 46. Не, 44. А за дебелина ще задам малко повече, тъй като тръбата предполагам ще бъде около 10, нека бъде около 16. Така. Сега направих лофт от тази към тази този скетч и виждате какъв ефект се получи. Сега ще направя така наречените guidelines. Като guidelines е важно да знаете, че когато имате
една или две guidelines, в случая аз ще направя две външна и вътрешна, те трябва да бъдат, т.е. може би е хубаво лофта да го премахна сега, защото ще ми бъде трудно да правя guidelines с лофта. Много е важно, когато тръгвате, да тръгвате точно от определено място. Т.е. обектите, които ще участват, да са изчертани и да може да направим чрез тях лофт. Това, което направих тук, ще го оставя като помощна линия, даже ще го скрия. И ще стартирам два скетча в Right Plane. Първия ще ми бъде за отгоре. И ще отида ето по този начин. Ще изчертая една крива, която ще започне ето от тук и ще я придвижва в тази посока, като за целта ще използвам, да кажем, дъги. Само че не е филет, извинявам се. Ще ми стартирам арч. Хващам ето от тук, стигам до тук и правя някаква кривина. После отивам до тук, правя друга кривина. Последствие ще се върна и ще задам и някакви радиуси. После стигам до тук, създавам ето така и вече ще имам една малка обратна, с обратна дъга, за да мога да изляза към правата линия и правата ми линия ще я насоча към обекта ми, като ще кажа, че ето ставам тук. Първо ще отида и ще кажа, че този елемент и този ще бъдат пиърсинг. Тоест, гайдлайна го залепвам за пиърсинга. След това казвам, че тази и тази дъга са тангенциални. После казвам, че тази и тази също са тангенциални. Тази и тази са тангенциални. Тази и тази. Само, че не успях да ги хвана. Също казвам, че са тангенциални. Отивам ето тук и гарантирано се опитвам тази точка и ето това нещо отново казвам пиърсинг. Като пиърсинга е хубаво да е отгоре, в горната част, проверявам дали е там, скицата ми малко се скри, но ето виждате, че е в горната. Малко ще преместя и ще започна да уразмерявам, като в определен момент може да се наложи да задам някакъв, примерно това ще ми бъде 85 мм. Не използвам сплайн, въпреки че бих могъл. Така, сега ще трябва да задам някакъв ъгъл. Тук мога да кажа, че тези два елемента са перпендикулярни. Мога да задам някаква дължина на линията. Така. В случая, сега тук може би ако задам някакви дължини на дъгата. Само че тук имам още една крива, която не съм размерил. Не че ако размеря, да, тя има съвпадение с другата. Не че ако размеря ще ми се получат нещата правилно размерени, но да кажем, задавайки ето тази дължина от 18 мм, след това уразмерявайки, кажем, 5 мм и почти всичко, не почти, а всичко се уразмери. Така, тази крива ще ми играе ролята на guidelines. Сега ще създам още една, втора. Когато имате guidelines, никога не ги правете в една скица. Така, стартирам в Right Plane. Още една скица, отново ще използвам, кажем, линия, ще изчертая малко настрани, ще предположа, че правата ми част е някъде до тук и следващото ще го получа чрез дъги.
и съответно сега тук имам, слизам малко надолу, но това няма значение. Може би трябва да увелича малко размера на този елемент. Нека пак да кажем, че тази точка и ето тази линия ще направим пирсинг. После ще кажем, че това и това са успоредни и нека да бъдат равни. Оп, няма да стане с равни. Така. Ще задам тангенциалност. И ето тук ще задам тангенциалност. Като тук виждате, че точката ми се е опитала да се закачи, но задължително задавам пирсинг. Сега ще задам някаква паралелност. Съответно ще задам, виждате точката ми как тръгна на някъде си. Да. Ами ще трябва да помахна някоя, може би тази, която слезе. А тази ще й кажа, че искам да я се закача тук. Така, ще задам някакъв радиус, който ще задам като стойност по-малък, да кажем около 20. Като по този начин ще изтегля нагоре дръжката. Имам и втората guidelines. И сега ще се опитам да направя този елемент до тук с guidelines. Стартирам lofted. Сега ще задам точно средата на фигурата и точно ето тук отстрани. Тогава стартирам Guidelines Curve, задавам първо външната и задавам и вътрешната. Окей. И получих някакъв елемент. След малко ще го разгледаме. Следващото нещо, което ще направя, е да се залипя ето тук. И може би, или може би е по-добрия вариант, ако искам, мога да използвам само една Guidelines крива. За да ви покажа как работи пък екструд. За целта ще стартирам скица, ще направя конвертиране на този ръб, защото ако се наложи да го преместя или да го използвам с други цели. Приключвам с този елемент кръглия и сега ще направя една guidelines в right plane. Стартирам скица, завъртам срещу себе си, тъй като искам да последя до известна степен. Виждам, че е една дъга. Отивам ето тук и правя съвсем леко огъване. Като за целта бих могъл да използвам помощна линия, която да хвана от средата. Да е хоризонтална. Да го кажа, че е до ето тук. Долу размеря. Нека да бъде 13 и да окажа, че това нещо е около 460. В случая все още нещата не са окей, тъй като трябва да задам и ето този размер. Той ще бъде малко по-малък от 108, нека да бъде 106, искам да се прибера в рамките. Не, 106 е малък. 108 ще бъде. Така. И guidelines е окей. Сега какво е интересно, когато имам само един guidelines, че той ще оформи екструда по него, само че ще го повдигне само от едната страна. Ако е необходимо от двете, ще трябва да се рисуват допълнително дръжки. Но нека сега да приложим, да се върнем към ето тук този скетч, да кажем, че искам да създам екструд. И съответно да си избера. Объркал съм се. Извинявам се. Ще трябва да си направя и път и да приложа отново sweep. Тоест, работи само с sweep и с loft. Без extrude. Объркал съм се.
За целта ще стартирам нова скица в Right Plane, в която ще изчертая, само че ето тази ще я скрия да не се вижда. И ще се изчертая само една линия, която ще бъде в средата, хоризонтална. Ето по този начин. Съответно тук ще кажа, че е в центъра. И е хоризонтална. Така. Да е средата, въпреки че при sweep това не е толкова важно, по-важното е да съвпадат. Ще приложа sweep. Ще си избира първо контура, после ще си избира пътя и след това ще си избира guideline curve, като ще ги посоча ето тук. Да. Ще ми трябват обаче две криви, с една няма да стане. Ще трябва да се направя още една, като това става последния начин. Стартирам още една скица в Right Plane. Съответно, избирам тази ос, конвертирам я. Правия е помощна. Тази също е конвертирам и я правя помощна, а след това правя огледално. И вече тук тази ще ми бъде се работи. Помощните линии не участват, въпреки има вероятност и това да ми е една от грешките. Но нека да опитам. Да, тази дължината не съм оразмерил. Беше 108. Така, и да направим отново лофта, т.е. сега ще направим sweep, контура, пътя, само че не този път, 28, и ще използваме guidelines, една отгоре и една отдолу. И тук грешките, за да не се сработи guidelines, може да бъде, че профил 2 не може да бъде solved. Само не знам коя е грешката. Може би това, че имахме ни осеви линии, ще се върна и ще ги премахна тези всичките осеви линии. Първо в тази. Като в нея ще премахна тази, ще премахна и тази. Ще кажа на тази да съвпадне с ето тук. Съответно диаметъра същия ще задам и ще окажа, че от ето тук до тази точка имам 13. Същото се отнася и влизаме до тук и премахвам. Така.
Ще оставя без да го размерявам, само да видя дали ще сработи. Сега, важно нещо, тази точка да съвпада с да е пиърсинг тук и тази да е пиърсинг. И надявам се това, че нямаме вече никакви помощни линии, да не ни създаде проблеми. Guidelines, кръв, тази и тази. Но пак не ме пуска. Окей, ще остана без криви, аз ще си огледам какъв е проблема с Guidelines Curve и ще го поправя. Сега имам някаква дръжка. Ще скрия Sketchpad, т.е. картинката и виждаме дръжката. Имам малко управене, но всичко е наред.